Тренчев. Ето го и него, започва ФБ лига, толкова дълго чака да се завърне, да си пожелаеме един успешен полусезон с много интересни двубои. Отборът на Локомотив ще има първата възможност в двубоя. Карлос Франц се опита да пробие от дясно. Добре бе затворен там от Лазар Марин. План на Георги Каракашев видяхте и в студиото преди двубоя. Част от новите имена. Сега пък Карлос Франц в наказателното поле, удар на Карлос Франц и резултатът е открит в 5-та минута. Карлос Франц не прости тази грешка в отбраната на Хебър и виждаме първия пролетен гол в ФБ лига. Дело на бразилското острие на Локомотив София. Безпощаден завършек на Карлос Франц. Другопасата към него от Симеон Мечев и след това по диагонала. Никакви шансове. Едва трети гол за него от началото на този сезон, но пък колко важен би бил той. Кампания, която бе направена. Разбира се, в Хевър се надяват и част от трансферите, които бяха осъществени тази зима, да помогнат за стабилизирането, но за тях след малко, тъй като Селсо Рапосо добре се измъкна от дясно. Вече в наказателното поле центриране, но в удар на Карлос Франц, този път блокиран. Андър Любенов, който пък нямаше никакви проблеми да лови топката. Сега търси с дълго подаване Карлос Франц, който се сблъска с Архан Исуф, но нападението на Локомотив от ЦСКА футболист е под дясното крило. А сега дали нямаше да стане много опасно. Добре, че Петър Дебърлиев внимаваше. Сега Селсо Рапосо. Добре подаде към Валентин Николов. Сега топката е в Карлос Франц, който търсеше Симеон Мечев. Мики Юрачев овладява. Гонсало Кардосо се намеси. Хани Суфи и Георги Каракашев с добри действия в центъра. Успяха да продължат нападението на домакините за оставане в ФБ лига. Така че със сигурност Марк Емилио Папалдов пази добри спомени от престолата си в Пазарджик, а и под ръководството. Това са проблемите в двата лагера. Сега добро нападение. Симеон Мечев. Отново постепенно нападение. Сега Лазар Марин трябва да внимава, тъй като Карлос Франц го дебнеше пред гърбът му. Още едно центриране. То бе към Стефан Цонков, който пък има афинитет към гола. Да видим сега дали Карлос Франц ще успее да се измъкне. Не е добра работа тук. Първо на Робърт Базан, след това подсигурен от Пенев отляво. Селсо Рапосо срещу него. Никола Пенев центрира. Валентин Николов посрещна топката. След това Георги Вълчев с добри действия срещу Карлос Франц. Ангел Бастунов. Сега грешка на Ангел Бастунов. Ще се възползват ли гостите? Селсо Рапосо, но Ангел Бастунов след това поправи своята грешка. Успя да спре бързото нападение на Локомотив. Антони Иванов към Карлос Франц. Карлос Франц между трима играчи в зелено успя да запази топката. Та вече е отляво по нападението. Симеон Мечев. Добър пас към Валентин Николов. Той пък към Карлос Франц. Спрям бе бразилеца този път. Нямаше особено голямо значение дали ще бъде маркирано нарушение. Но Карлос Франц успява да стигне до топката. Лазар Марин обаче му я отнема. Симеон Мечев сега пробата на България. След победа с 2-1 тук на този стадион срещу Левски. И за отборът от Пазарджик предстои среща с Пирин.
Рапосо дълъг пас към Карлос Франса. Първото докосване обаче на бразилеца. Югослав Пенев, Марк Емилио Папазов и Николас Пенев размениха своите позиции. Мики Юрачев сега. Пасът е към Карлос Франса. Петър Дебърлиев внимава. Излязъл с хубава намеса. Сега перфектно спиране на Симеон Мечев. Буквално закува топката на крака си. След това продължението на атаката не бе добро. Петър Дебърлиев спокойно към Робърт Мазан. Той към Лазар Марин в отбраната на Локомотив София и там някъде сякаш липсват идеи и се прибягва до най-лесното центриране в наказателното поле. И по едно добро положение пред двете врати след този гол. Симеон Мечев с хубав далечен удар можеше да изненада Петър Дебърлиев за втори път. А пък преди малко споменахме за пропускът на Георги Вълчев. Но потвърждение на думите ми в началото на двубоя, че Югослав Пенев разполага с футболисти, които могат да действат на няколко позиции. Сега с разперени страни ръце показва, че няма свободен негов съотборник. Марк Емилио Папазов поиска топката и я получи, сега я задържа на терена, но не и да запази в притежание на Локомотив. Сега грешка на Лазар Марин. Много бързо обаче централният бранител поправи тази. Сега отново Милошев този път търси на крак Карлос Франса, но поредното добро действие на Лазар Марин на предина преди почивката. Виждаме и доста интересни лица по защитникът на Левски, който, знаете, отказа да преподпише своя договор с сините и бе изваден от първия състав. Той тренира с втори. Марк Емилио Папазов ще подава. Ето го центрирането на Марк Емилио Папазов. Справиха се бранителите. Втори корнер от началото на 25 минути. Започват по начина, по който се разви голяма част от първото полувреме. По-трайно притежание на топката от страна на домакините, но преди да се завърне на терена, пък дали домакините няма да се възползват от неговата липса. Добри действия на Мики Юрачев. Към Карлос Франса. Много често му се налагаше и през първото полувреме на бразилското острие в състава на Локомотив. Тези неща не носят нищо, както не носи нищо и този удар на Карлос Франса. На Марк Емилио Папазов. След това Каракашев с спорно връщане назад. Наложи се на Дебърлиев да излезе далеч пред наказателното поле. Опит за центриране, посрещнато от Диме Димов. След това Кардосо с изчистване в предни позиции, който обаче попадна в Карлос Франса, който успя да задържи топката. Любопитно, кой ще застане на поста десен защитник, защото в момента тази зона е празна, именно тя е експлоатирана от гостите, но пък пълни тази дупка, оставена след червения картон на Архан Исуф. Карлос Франса сега опита да намери Мики Юрачев, твърде силен бе обаче този пас. Пасте към Карлос Франса. Добре, успя да спре топката бразилецът. Сега Алексей Избун се е върнал за да помага на Атанас Кабов. Пред Александър Любенов. Добро подаване, само че отбраната на гостите се справя. Този пас към Стив Траоре изглеждаше доста обещаващ, само той надиграм във въздуха от Селсо Рапосо. Стив Траоре няма човек около него. Търси да комбинира с Карлос Франса и успя да го направи. А пък бразилецът спечели корнер.
Бавно и сигурно Локомотив се приближава към много ценни 3 точки. На фона на доста дългата почивка. Тази пауза, която имаше между есенния и пролетния полусезон, със сигурност няма как да не се отрази. Сега Карлос Франса, много добър пробив на Карлос Франса и страхотна намеса на Лазар Марин, който опита да отиграе. Не се получи негови удар. Георги Вълчев задържа топката. Притежание на Хебър. Робърт Мазан сега. Надясно към селото Рапосо. Продължава да бъде много активен португалецът и през втората част. Чувствие успя да изнесе топката, но в тези моменти просто си личи сериозните затруднения, които имат играчите на Любослав Пенев при няма грешка арбитъра в днешния двубой. Двата отбора не го и затрудняват чак толкова. Двубоят е по-скоро коректен при изпълнението на играча с номер 99. Второто по време, тъй като червения картон, който получи Архан Исов, със сигурност доста промени тази среща. Карлос Франса ще достигне до топката. Срещу него единствено Стефан Цонков. Много опасно, когато Карлос Франса остава един на един срещу бранителите. Само че Стефан Цонков ще справи. Дали пък не Хевър Пазарчик. Ще успее ли да помогне той? Карлос Франса или Петър Дебърлиев тук. Петър Дебърлиев достигна пръв до топката, след това е и фаулиран от Карлос Франса. Центрирането беше именно към него. Малко сложно ще да бъде на именно Атанас Кабол да играе с глава. Тъй като той е един от най-ниските на терена, но пък Вълчев сега. Вълчев спорно подаване към Йоанзи. Топката бе загубена. Се намеси. Робърт Мазан много бързо затворен от двама, но успя да се справи словакът. След малко на терена ще се появи още един нападател. Димитър Митков. Може би най-вероятно Карлос Франса. И той осъзнава, че тази последна атака, която имаха неговите момчета, трябваше да бъде завършена по много по-добър начин.